Здравейте, мили хора, надявам се да сте добре. Иска да споделя едно бързо известие с вас. Този уикенд аз искам да завършим втори сезон на Hell's Kitchen, т.е. с реакциите на шеф. На шеф реагира. Така че очаквайте в събота полуфиналът и в неделя големият финал на Hell's Kitchen. Още един път много искам да ви благодаря. Супер много ме радва, че ви забавлявате тези клипчета, пък и научавате нещо ново. Така че ще се видим съвсем скоро. Всеки ден до неделя. И не знам, мисля следващата седмица да е като почивна седмица, но ще видим. За сега това е планът. Благодаря ви.